Здравейте, приятели на Раят на България! В това видео ще погостуваме малко на близка Гърция. Караме към Кавала. Плановете бяха малко по-различни, но се промениха в това пътешествие. След като влязохме в града, побързахме да се настаним в хотел Urban Bay и да започнем с разходките, обиколките и снимките. Първо бяхме в централната част на града и главното пристанище. За този период на годината, началото на февруари, хванахме доста хубаво време. Горе до крепостта не можахме да стигнем, нито пък обиколихме музеите. Идеята беше да се насладим на разходката по крайбрежието, приятните кафенета и ресторанти. За вечеря разчитахме на заведение в близост до хотела. По ивицата имаше няколко варианта за наш избор и ние направихме най-верния, разбира се – Савас. Препоръчваме с две ръце и ви поздравяваме с следващото изпълнение. На следващия ден използвахме вътрешният басейн, който предлага хотела. Добро място за глезене, отоплен басейн и джакузи. След обяд решихме да заложим на плажната ивица на града, като посетихме няколко места, които предлага града за плажуване. Ние само се разходихме но имаше и ентусиасти във водата. И в зимата си има своя чар да се правят подобни пътешествия. Най-малкото си харесахме къде да отседнем през лятната ни ваканция. Насладихме се на остатъка от деня, вечеряхме на същото място и на другия ден се върнахме в България. Относно пътуването, повече се забавихме на тол станциите да си платим таксата, отколкото на самата граница. Поздрави и до следващото ни видео!